Айде. Няма, ти не беше, че съм залезана. Може да снимем заедно. Стига да е. Хубаво си. Не съм. Виж. Не. Няма, не обичам да ме снимат. Що? Защото така. Сумка. Не. Също не се снима в момента. Това е гадното. Стига. Да живее филмчето. Стига. Знаеш колко тъпо да ще не си Мразят. Не е вярно, обичаш ме. Разкарай го! Йо? Казах. Йо? Разкарай го. Обичам те. Чисти телефона, за да ми е най-сигурно. Сни? Не пипчи пилата. Шипи го! Аз ти борбата. Аре стига не! Чай, че зумнахме тук. Няма да ме снимаш. Не е вярно, снимах така. Не, точно, чакай къде да се обърне същия. Виж сега прави като дете си. Стига. Добре. Една снимка може ли така да направим? Не. Виж колко е удобно. Не знае после.